Скъпи приятели, към нас се обърна зрител, който пожела да ни разкаже за големи нередности при назначаването служители на летището. Повече за това ще разкаже Влади Василев, който между другото вчера беше рожденик. Владе, честито! Честито! Живи здрав да си! Какъв е проблемът и защо се обърнахте към господари на ефира? Здравейте, казвам се Бойко Новев и работя от 4 години за частна фирма, която работи като наземен оператор на територията на летище София. Ставам свидетел постоянно как се назначават хора към самото летище на всякакви длъжности, от най-висши до най-низши, без всякакви конкурси, с връзки и по най-тайния начин. Реших да пробвам късмета си, както се казва, и да опитам аз, на база на това, че имам някакъв вече опит на летището, макар и не към тях, към друга фирма, да започна работа при тях и да видя как става. Това се оказа мисия невъзможна. Летище София от години наред не обявява конкурси за каквато идея работа. Тук говоря за хигиенисти, чекин агенти, служители, ръководители на отдели, подпомагане на пътници с затруднения в придвижването, абсолютно никакви обяви. Те нямат обяви в интернет, нямат обяви в бюрата по труда, те на сайта си дори нямат такава секция кариери. Те не организират конкурси, тъй като в отговор, който ми беше изпратен като имейл, пише, че малко или много те са си самодостатъчни, т.е. те инвестират в собствените си служители, преназначават ги, преквалифицират ги, а когато има търсене външно, те правят конкурси, но за момента няма. Аз искам да ви кажа, че от 4 години не е имал нито един конкурс за нито една позиция там, а аз като човек, който е на територията на летище София, всеки ден виждам нови хора, без никакъв конкурс в най-различни отдели на летището. Знаем, че на летището се плащат едни от най-високите заплати, нали така? На летището се плащат едни от най-високите заплати, но не това е сладкото в работата на летище София. На летище София има фирми, които оперират, свързани с куриери, с транспорт и с много други неща, които заплатите също не са лоши. Въпросът е, че когато започнеш работа на летище, общо взето няма да те пипнат, докато ти не пожелаеш да си тръгнеш. Те имат страхотни социални придобивки, които са 40 дни работни, годишен платен отпуск. 300 лева ваучери за храна, транспорт от и до летището в тъмните часове на нощта, карта за градския транспорт. Какво му трябва повече на човек, бих казал аз. Това ме поблазни и мен, признавам си, да потърся начин да видя как може да се започне работа. Абсолютна шурубаджанащина се шири. Мога да ви кажа с конкретни имена от моята фирма, поне едно десетина човека през годините, които започнаха в моята фирма, тъй като при нас е много лесно, има обяви в интернет, всеки може да кандидатства, обикновени хора назначават се, тръгват си, започват при нас и след 5-6 месеца посредством връзки се назначават към самото летище. Скъпи приятели, чухте какво е положението. Естествено, от господари на ефира ще проверим дали наистина на летището се назначават хора с връзки, без каквито и да било конкурси. Очаквайте продължението на темата. Това е за сега от нас, за господари на ефира, Влади Василев. Уникално летище! Уникална шурупаджанащина! Нашко, да, господин Василев, да. Аз мисля, че е крайно време да поискаме от Джуди Халваджиян някои социални придобивки. Зоек, как те си го разбрал до сега, бе? Ти имаш най-голямата социална придобивка. Е? Работиш за арменц. Какво повече? Какво повече? Е, вярно, че си плащаш, ама работиш за арменц. Благодаря. Аз тук 100 пара съм платил за това място и продължавам да дам. Ама работя за армейци. Чувак, ще издържим. Ще издържим.